Здравейте, ме мари паравани, аз съм Доги, това е влог седмица 2 юни. Часът 8 без 15 и аз ставам, чето трябва да се оправим и да отивам на час. Днес е събота. Да. Мои параланици са 10:30 и аз се прибирам. Имахме един час превод, върнаха ми превода, да бях правил преди време, имам 5:30, което е много, много завидно. И сега се прибирам тук по новата алейка на университета, която е много готина, с цветя, пейки и кошчета. И още такива. И сега се прибирам вкъщи, защото просто трябва. И ти предадох едните неща, които трябваш да пиша, другите неща, учителката пратил имейл, слушай, в 9:30, която види имейла, че няма да имаме. И затова ще... Такова ще ги предам във вторник, което е много, много приятно. И хората ме гледат супер странно. Този човек е много, много странно ме гледаше. Какво си мисли, какво прави това момче? Защо се снима и говори? Мале момент! Сега минавам покрай шибеното турско посолство. Мръсна Турция, мрази ги. И ще чуваме какво натам. Ей, това там е паметника на съветската армия. Или скейт парк, както го наричат младите хора. Лято е и Борисовата градина има полянки. Много готини полянки и разни паметници и така нататък. Днес, by the way, е денят Христо Ботев и хората честват деня на Христо Ботев. Ето там виждате, има такива мъже в униформи, стари български униформи, не се вижда много хубаво. Тия белите униформи. И... Да. Тенис кортове. Това са трите главни алеи в Борисовата градина. Аз съм на лявата, ако гледаш от там от площадката към паметника, към лилиите. И паметника на... О, Катаричка! Ей, шмигна се. И някакъв гаден гълъб. Да, сега се прибирам, ще хода... Значи пешара ще отида от Орлов мост до следващата спирка на тролейта, където е при телеграфската агенция. Там в подъзда ще си купа ядки, малко кокосови купчета и пържена царевица. И ще се прибира вкъщи. Да си почивам и да качам разни клипове в гейминг канала ми, където най-вероятно имам ход вече. И този човек с идиотски камион се размотава тук. Какво ни идиотия? Значи винаги сминавам тук по край тенис кортовете, се оглеждам в трафичката. Извън точно кортовете за топки, защото топките с които играят са много яки. А там не, това е листо. Такива Уилсънки, оригинални. Обаче... Никъде не виждам съответно топки. Тук от дъждовете се оформи нещо като мочурище, гледайте. Е там и е там до дървото. Птички щакат насама там. Тук има чешма, ама не знам ли бачка. Това ще видим. Че в момента е жегичка, 10:30 часа и
чешмата работи едва. Но ще се пробвам да пия. Надявам се, никой куче да не е пил от тази чешма, защото си бал майка. Добре. Така, вече съм си вкъщи и часът е, не знам какво е часът. Нямаше кокос, както исках да си взема, но пък съм си взел малко, знаете бе, с една ръка не е наистина добре. Това са нещата. Взех си микс разни сложени плодове, които има и кокос, което е моята първоначална цел. И си взех 100 грама. Това ми обаче кое е. Аха, вижте. Значи вътре се виждат разни форми, сушени ананаси, кайси, това бялото е кокоса, който исках така много да си взема само от него. А другото е пържена царевица за 2 лева, около 300-400 грама. И аз ще се разцепя от кеф да си ги хапвам тия неща. И другото, което искам да ви кажа е, че гейминг, изобщо тази фирма за медия, предимно игри, Activision, са хомосексуалисти. Боби Котик е най-големият педераст от всичките тези човечета там в Activision. Защото заради Activision 6 месеца, като започнем от 8 май, не мога да качам клипове над 15 минути във втория ми канал, гейминг канал, затова съм принуден клиповете мисичките да са под 15 минути, защото са ми направили предупреждение. Но аз съм благодарен, че не съм изтрили акаунта и всичко това заради един от клиповете ми на Black Ops, като бях правил при 11 месеца. Имам так Outer Ops. Outer Ops беше кракнатия мултиплеер на една от игрите на Activision и те са размахали виртуалния къмшик и много хора са го изяли, някои. Един приятел, Ураган от Кирки, той тотално му изтриха акаунта даже, защото имаше доста клипове и просто и беше на ни от екипа, които работят по поддръжката на Outer EW, Outer Infinity Ward, които бяха пичовете, които кракнаха мултиплеерните игри. И да, вижте ви пиша там в далечината колко е красива. И снега е почти стопен, гледам. Само най-горе има мъничко останал снежец. Та да, сега ще се насладя на нещата, които съм си купил. И просто ще се наслаждавам. А тук има една много готина орхидейка. Японска орхидейка. Ето е мъничка. Те цветчета миришат на ванилия. Просто са това от тия орхидейки, които самураите са си закичвали, когато са тръгвали на битка или на някакъв по-такъв поход. Са много много яко мирише. Тая тук също цъфти. Тук има една невероятно красива бялата още. Тие тук много много издържливи цветове има бялата. Майка ми държи много цветя. Ще оставя такова форма да видя въздух на цветята. И като цяло, това е за сега от мен. Ще се чуем по-късно днес. Следващата част на влога. Здравейте, мои мали падалани! Часът е 10 вечерта. Днес е 2 юни и допреди малко снимахме клип с Спарко на един адвенчър мап, който ще го видите след няколко дни. Нали, Спарко? Да. И днес беше доста интересен ден. Остана ми малко царевичка, само. Всичко останало го изядох.
и е много яка царевичката. Кул. Та... А, не, много яка тази царевица. Спарко. Спарко не обича да е кокос. Що така бе, Спарко? Да, защото е твърд. Има и мек кокос. Твърдо ми влиза. Твърдо му бил близо. Хум. Ще се видим утре. По-точно вие ще ме видите. Аз няма да мога да ви видя. И... нещо да кажеш, Спарко? Ми, да, имам всъщност нещо да кажа. Посетете профила на Нарутхината и също така посетете профила на JTV. И аз се знам кои си ти, ама посетете им профил. Да, добре. Ей, ще се видим утре. Нека си отбързва с вас винаги.